Добро утро! Тази сутрин продължава заедно с интервю с премиерът на България Бойко Борисов, лидер на ГЕРБ, преди решаващият балотаж в неделя. Битката става все по-ожесточена, страстите също все по-разгорещени. Добър ден, господин Борисов! Добър ден! Добре дошли! Добре заварили! Как сте? Прекрасно! За вас битката ожесточена ли е? Не. Битката приключи в неделя, партийната битка. Миналата неделя. И резултатът е категоричен. ГЕРБ БСП, София, два пъти. Два пъти. Но не е толкова категоричен резултатът за госпожа Фандъкова, ако това е най-важното. Не, не, битка. Ето. Ето. Това са, по това се мерят партиите. Казвам, партиите. Защото, нали, се чуват гласове. Видите ли, едното имало общо с другото. Партиите, ако изборите бяха днес за парламент, ето ги резултати. БСП 40, ГЕРБ 163. БСП по-малко от ТПС. Това са резултатите по общини, така ли? Защото видам какво пише отгоре. Ето ви картата. Дори в Русе, където мажоритарният им кандидат води на наши, ГЕРБ е първа политическа сила. Госпожа уважаемата Корнелия Нинова даде пример с Ямбол. Само че в Ямбол ние, за да разрушиме статуквото, махнахме стария кмет, който разцепи партията, и на практика, ако събереш гласовете на третия от ГЕРБ и на четвъртия от ГЕРБ, пак е повече от втория БСП. А в Русе разцепихте ли партията, защото там явно не сте избрали правилния кандидат? Ами вижте, имаше само два месеца между европейските и местните избори. Малко или много, всеки стар кмет има своята администрация, има своите привърженици, но това, че ГЕРБ е първа политическа сила в Русе, ни дава по-добър стартов резултат за балотаж. Виждам, че сте си направили картата по районите, в които имате балотаж. На изборите 2015-та не беше ли цялата синя още от първи тур, или тогава също имаше? Нека не забравяме резултати на Кантар. Нека да не забравяме, че тогава изборите бяха след управление на БСП и ДПС. Имаха нула. Сега, ако погледнете дори Тръмп, Меркел, Макрон, Путин, ако щете, управлението винаги и работата намаляват популярността с непопулярни решения, които се взимат. Беше направено сравнение с Турция, с Орбан включително, който губи ключови градове. А ние два пъти повече изпечелихме и столицата. Близо 10%. И все пак госпожа Фандъкова спечели на предишните избори 2015-та столицата от първия път. Сега обаче резултатът е доста по-нисък. И това е 10-годишно управление, когато всички са срещу нас. Но 2011 година, след управлението на Станишев, ние сме имали 1601 съветники. 2015-та, след краха на БСП, 1727, и сега на 1807. Ето ги години. Това са общинските съветници. Да, така че, вижте, ние, освен това, колко пъти на конференциите, на конгреса, аз така атакувах партията си и всички, които изгонихме от партията. Я пресметнете колко народ ни изгоних. Всичко това автоматично се превръща след това в врагове, или ако не са врагове, хора, които работят срещу ГЕРБ. Колко хора изгонихте през годините? Кажете, имате ли си такава графика, например, за хората, които са си тръгнали? Вие много от тях ги знаете, и то възлови хора, ключови хора в партията. Кой от хората, които си е тръгнал, играе срещу ГЕРБ? Ами, резултатите в Ямбол и в Русе го показват. Това дългата ръка на господин Цветанов ли е? Не ми се иска да мисля, че е така. Няма да го прави чест. Но там, където проветрихме, както казваме, в партията, нямаше много време. Нямаше време да наложиме новите кандидати. Просто стана за няколко седмици. Даже истинският ни кандидат за Русе оказа, че няма 6-7 дена уседналост, защото се водил в София. Но, както и да е, с една дума, аз благодаря на всички... Истинския кандидат, смисъл, че не е това кандидата, трябва да бъде добър. Имахме по-добър кандидат, но мисля, че след това, когато се оказа, че не може да е той, структурата предложи
сегашния наш кандидат. И все пак казвате, че не ви се иска добър. Да усещате дългата ръка на Цветанов. Преди това, усетихте, преди освен това, Русе и Ямбол, друга да усетихте ли? Преди това само по-днеска много хубав ден на народните будители. Нека поздравя всички и да се преклониме пред тези хора, които в много трудни времена са направили много за България. Така че да ни е честит този празник. И ние от рано сутринта сме честитили празника на хората, които се грижат за нашия дух. Ако сте си направили вие пък една равносметка, там където правехте студията на BTV, насякъде бихме от първи тур. Варна не. Русе е, Варна близо не. 50%. В Русе сме първа политическа сила. И в Плевен също не победихте от първи тур. Плевен пак сме първа политическа сила. Кмета ни е втори. Но а вие казвате, че сте първа политическа сила. Разбира се. Е, това малко ли е си първа политическа сила? Казахте, че на места ще изчиствате до корен. Изчистихте ли в Добрич, в Плевен? Бяхте се заканили да, на тези региони? Да, и продължаваме, както виждате, си изключително нови лица. А за това ли имате по-слаби резултати там? Естествено. Не говорим за първа политическа сила, говорим за кмет на областта. Аз, поне съм партиен лидер, си говоря за политическата сила. Доволен сте от резултатите, така ли да разбираме? Доволен сте от резултатите. И как да не съм доволен? Вие представяте ли си, имаме два пъти повече от БСП? Ако беше обратното, нямаше да им затворим устата. Ние побеждаваме ги и като дойдат студията, аз мисля, че гледам някакви стари кадри от друго време. Те говорят като победители. Били вдигнали. Ми от нулата, тя като умножиш по нула или прибавиш малко, то е ръст. То е ръст. Не ми отговорихте за господин, Цветанов, само за да приключим да. Темата така на национално ниво. Казахте, че не ви се иска да вярвате, че усещате неговото влияние. В Штатите, аз ако не ме лъжа на 25 ноември, мисля, че с президента Тръмп имам среща, ще разбера какво е правил Штатите и ще ви кажа тогава след тази среща. Добре, след срещата ви с Тръмп ще го питате специално за господин Цветанов. Ще разбера дали и как... Ще мога да отговоря по-конкретно. Има ли планове той за политическа партия? Това не знам. Разбираме, че тотално сте скъсали връзка. Не се чувате с него, освен че следите неговите пътувания. След неговите изказвания за смесените райони, той обиди партията, обиди мен, обиди всички. Вие виждате в своя Христо Йовов как се бие с ДПС. Съвсем дебело. Вие виждате в Кърджалийско стигнаха до бой. И нашите хора, въпреки че бяха тежко провокирани, сега понася цялата строгост на закона, което е правилно, разбира се, но стигнаха да се избият. В Делио Романа същото. Взехте ли отново кампанията на ръч на господин Борисов, защото ви видяхме отново в джипа? Какво им вади очите този джип на 10 години? Не говорим за джипа, за... И президента се води на същия джип. Не, тук какво темата... има само с този джип? Темата не е за джипа. Затова, че обикаляте страната, пускате си клипове на живо в социалните мрежи, проверявате кой какво е свършил от кметовете. Една телевизия, когато водещия зададе подобен въпрос, трябва да е проверил. Тази седмица вие да сте ме видяли някъде. Не, говорим за кампанията, господин Борисов. През кампанията бях на две или три места за един месец. И то на кои места? Хемус, важна ли? Като бяхте в Търново, Търговище, Разград, Варна, Габрово, Севлиево, хората чакат ли е Плевен, магистрала Хемус. Важно ли е да знаят как се строи и че се строи в срок? Важно ли е да знаят как се строи Ботевград, Мездра, хората от Враца, Монтана и Видин или обходите на тея? Значи казвате, че само ключовите обекти сте обикаляли? Айде кажете къде друга е. Сливен бяхте, в Стара Загора бяхте, в Ямбол. Така, в Сливен какво правихме? Спортни зали. Спортни зали, защото Станка Златева го заслужава. Изложението за селскостопанските продукти и животни, което ние сме направили и както им обещах, милиард разплатихме. Вече е отишло до нашите производители. Къде е другаде? Къде е другаде? Споменах Ямбол, Стара Загора. В Стара Загора, защото старозагорци всичко сме направили за Стара Загора, искат зала. И ще ми я направим, заслужава. Добре. София ли е най-важната битка обаче за вас, господин Борисов? София приключи между партиите. А сега... В неделя аз мисля, че разумът ще надделе. Но искам да предупреда нещо.
Защото госпожа Манолова вече един месец няма журналист, колкото и да е водещ и добър, да изкопчи от нея коя листа е подкрепила и кандидат ли е на БСП. Няма. Няма такъв журналист. Нито мога да покажат подлези, нито надлези, нито метро, нито булеварди, нито паркове, нито градини. Нищо не мога да покажат. В кое обаче ги бива и то много. Аферите. Те веднъж завлякоха прокуратурата с аферата Костинброд, но нека не обиждаме костинбродци. Когато казаха, че ГЕРБ прави фалшиви бюлетини, автобуси с двойни дъна и какво ли не, и се оказа абсолютна лъжа впоследствие. Сега какво се измисли за неделя? И го правят цяла седмица. Всеки човек знае, че София ромските гласове не носят. Не могат изобщо да променят 1000 гласа изборите. Само, че една седмица нагнетяват и пак завличат прокуратурата, отиват и носят сигнали за купуване на гласове. В същото време, какво са измислили в неделя? Няколко групи цигани или роми ще бъдат снимани как отиват под строй да гласуват за госпожа Фандъкова. Това ще се качва в мрежите, за да се създаде изведнъж след обеда да излезат няколко телевизии, да се дадат няколко пресконференции. Видите ли как ще бъде подменен вота в София? Откъде знаете тази информация? Понеже тя екип няма, там е сбироток. Даже някои доста нечистоплътни, ма чисто в физическия смисъл на думата, не са къпят. Те се въртели много около мен. Един от тях ми поиска 3 милиона, за да ми помогне за първия тур, да ми покаже как се правили избори. Първия тур, когато се явява за кмет. С БМО името. Човек с Б, който ви е поискал 3 милиона да ви помага за изборите. Да, на първите избори. Аз го гледам, викам, аз нямам такива пари. Аз излизах точно от главен секретар. Откъде? А викаш, вземеш от Светелина. Викам, аз си... Знам ги тези хора. Какво могат да измислят? Те не могат да измислят друго. Така че сега са подготвили това за неделя. И аз от сега ви казвам. И моля, гледайте, слушайте. Аз съм помолил и... Добре, политик ли е този човек в момента в екипа на госпожа Манолова ли? С какво точно се занимава? Нещата. Той пише нещата. И казва, изборите струват 3 или 3 милиона и половина. Беше отдавна. За първия път, когато се явявах за кмета, и казвам, дай-го тук, човек е... Аз нито имах партия, нито имах пари, нито имах застъпници, а така се явих сам и ги бих 70%. Така че предполагам и как и кой го финансира. И между другото, този възмутен човек, който е там при тях и ги слуша, ми каза, може да попитате с нощи към 7:08 без 20 във Волуяк, дали госпожа Манолова е правила там среща с ромите да прави такава уй дурма. Защото няма... Че има възмутен човек в екипа на госпожа Манолова, да, който ви е казал тази информация, да, на вас, че се готви казвам, такъв процес. Споделям какво ще правят. И с нощи, по негови думи, 7:30, 8 без 20, конспиративно, чакали се на Волуяк и отишла да се спазарява с кои роми да излезат и да кажат, ГЕРБ ни платиха, Фандъкова ни плати, да гласуваме за нея. Добре, нека да чуем. Не за нея да си да гласуват, а да излезе, че ГЕРБ, видите ли, а ГЕРБ всъщност или общината е осигурила на стотици роми работа в чистотата, в гробищните паркове и затова безработицата вече е 4%. За това ли казва госпожа Манолова, че госпожа Фандъкова постига небивал резултат в ромските секции, че тя е хегемон в тези секции? Тук братя Галеви са и помогнали много през ромските лидери. Как се е помогнали братя Галеви? Това, което... Много отдавна ги няма господин Борисов. Няма ги, защото направихме така, че да ги търсиме с червени бюлетини. Но това не значи, че отвън някъде нямат влияние върху ромските босове.
И няма да казвате, че отвън някъде в чужбина те помагат в битката и сега. И няма да му очуди, няма да му очуди, ако и на първия тур са правили такива магари. Добре, нека да чуем какво каза Мая Манолова в нашото студио само преди ден. Ето тук съм донесла няколко протокола. Да се види в определени секции колко харесвана е госпожа Фандъкова. Квартал Христо Ботев, Люлин, Филиповци, Красна Поляна, факултета, където може да се види как е протекло гласуването. Госпожа Фандъкова е пълен хегемон с над 90% от гласовете в много секции. Това е контролиран вот, нали е ясно? Къде са правоохранителните органи? Защото те стигнаха до дълбините на Несебърския залив, но не стигнаха до Филиповци и до факултета. Защо? Контролиран ли е този вот? Ето. Това е точно част от сценария, който ви разказах преди малко. Ето го сценария. Вие го наричате сценария. Протоколите дали не лъжат сега? Там има все пак някакви гласове, които са в повечето си проценти за госпожа Фандъкова. А защо мислите, че точно контролирано това не е направено? С какво госпожа Манолова може да бие Фандъкова? С какво? Какво ще покаже направено от БСП в София? Те трябва да се върнат 50 години назад да покажат НДК. Ама тя не казва, че е кандидат на БСП, че е кандидат на промяната. Търси. Госпожа Нинова казва, че в София била на балотаж. Вие нито веднъж не успяхте да изкарате от нея на кой е кандидата. Ама когато човек не иска да си каже нещо, не го казва. А вие, ако вас ви питаме нещо, което не искате да си кажете, сигурно и вие няма да искате да си го кажете. Кажете каквото искате. Ами кой е Б тогава? Кой е човека, който ви е предложил да ви спечели изборите за 3 милиона лева? Той знае. Ето, виждате ли същото? Е, зрителите знае. Знае, при нея пише нещата. Той ще каже, не е верно. И трябва да се вкарва в тази комбинация. Аз мога да се закълна в каквото искате. А какъв е, с какво пише, речи, пиар ли е, с нещо друго ли се занимава? С това си се занимава, с да мами политици. Да, къде се появи нов политик или някакъв шанс нещо да се направи, той е там. Та, за това най-вероятно и госпожа Манолова не казва за кого е гласувала на изборите, вижте, специално за листа за общински съветници. Това да не кажеш за кой си кандидата и да искаш да управляваш София. Дори с сегашните мнозинства, които ви показах в София, управляващата коалиция в страната. Да. ГЕРБ, ВМРО и Атака вече има 33 общински съветници. Сиреч, нито едно решение на друг кандидат не може да мие. Така, кои са орлетата на Борисов? Предполагам, има предвид Орлин Алексиев, Орлин Иванов, които не са изобщо в листата и ги няма в общината вече. А защо ги няма? Защо липсват от листата, ако те са справили добре? Защото Фандъкова не ги хареса и ги махна. Но те не са мои. А на кого са? Много отдавна са в общината. Фандъкова не ги хареса и ги махна. Така че на 100% тя си е взела решение. Ама че те казват, че те ръководят столичната община, че те са били кметовете в Сянка. Вижте сега, какво казала жената, която отиде да защитава Орешарски при бели автобус? Дайте да не се вкарвам в тази. Нямам тези хора. Много са създавали ниско някакви нивото, проблеми. За да, се занимавам, за да ги няма в листите, са създавали някакви проблеми. Еми най-вероятно са създали, но доколкото знам на рождения ден на Орлин Иванов, аз не съм бил, но Паргов е бил. Да го попитат. И аз не мога да разбера какво е това дволичие. Веднъж говорят едно, уж е техния кандидат, после не е, после на Да България кандидата. Примерно тримата души от квотата парламентарната на БСП гласуват в Висшия съдебен съвет за Гешев, Мая Манолова, уж кандидата на БСП, ако е кандидата на БСП, защото ние не знаем на кой е кандидат всъщност, излиза с призив да се подкрепи протеста срещу Гешев. БСП си мълчат. Аз не мога да ги разбера кога, какво подкрепят или не подкрепят. Само че там влязохте отново в схватка с президента и то в изборния ден за това кой има влияние в Висшият съдебен съвет. Еми да, и мисля, че бях много прав. Вие подкрепяте ли протестите срещу избора на Гешев? Не. Аз в принцип не обичам протестите и ако мога да предотврата, винаги се съгласявам, отстъпвам, за да не изкарваме хората на улицата, да затрудняваме движението. Защото когато говориш за върховенство на закона, а не спазваш закона, малко е дволично. Казано е, в изборния ден не се агитира, не се внушава.
президента внуши, че аз съм имал огромна квота в Висшия съдебен съвет. А всъщност ГЕРБ, чрез своите професионалисти, които е предложил през парламентарната квота, защото такъв е закона, са трима човека от 24. Те как са гласували? Толкова за Гешев. С толкова човека е гласувала и партията на президента Раде, с трима човека за Гешев. Е, защо е това внушение? В деня на изборите. От това се възмутих. Иначе, завчера се чухме, предстои среща на върха в НАТО. Разбрахме се, ще се видиме заедно с двамата вице-премиери, външни министър и военния министър, преди да заминат. Той ще води българската делегация, за да си уеднаквиме позицията там да имаме. И значи хората обаче и от вашата квота, и другите квоти са гласували за Гешев. Така да разбираме, за... не е проблем. Така, да. За вас проблем ли е? Не. То политик и избора на Гешев за главен прокурор. Не. И ще кажа защо. Защото с Христо Иванов така променихме на времето закона, че съдите си избират съдите, а прокурорите прокурори. Ние го направихме с Христо Иванов. И сега трябва да го спазваме. Добре. Тъй като казахте, че не обичате протестите, надзирателите се готвяха за протести и много бързо вчера му осигурихте 200 работни места, нови 200 надзиратели. Заради това ли го направихте? И просто ги чувам. И действително, ма, вижте, това е демокрацията. Ма този проблем е от много години, пък вчера ги чухте. Ими като от много години, що друг не, им го е решил? Ние го решихме вчера. Разпоредих на министъра на финансите да осигури финансиране за Министерството на правосъдието и да започнат да набират хора, защото действително има на места, където охраната е рехава и това ги поставя и хората, самите охранители под риск, а и имаме вече няколко инцидента на избягали затворници. Това обаче означава, че трябва да допишете бюджета за 2020 година, за да се осигурят пари за тези хора, не така? 3 милиарда повече приходи сме събрали в бюджета. Ще го допишем, ако трябва. 3 милиарда повече. В началото на мандата обещах, че брутният вътрешен продукт от 50 и няколко милиарда ще стигне 120 милиарда. Сега сме близо 120 и до година ще минем 136 милиарда брутен вътрешен продукт. Затова си позволяваме с толкова повече да дадем и да изпълняваме обещанието си с коалиционните партньори за двойно увеличение на учителските заплати, повече пари за здраве, повече пари за спорт, за култура, за иновации. Във всяка една сфера. Хайде за секунда след това, защото ще говорим за бюджета за следващата година, но тъй като казахте обещания, получих вчера въпроси на месенджера си от Христо Комарницки. Знаете много добре, показали сме неведнъж ваши карикатури. Въпросът, един от неговите въпроси... От 360-350 са с мене през годината, така че... Той си вади заплатата с мен, човека. Така. Има ли намерение да изпълнява обещанията, които прави периодично за намесата на държавата в разпространението на печатни медии или това е просто поредна предизборна лъжа? Поредна лъжа няма. Аз нямам неизпълнено обещание. Сега Министерството на транспорта, което е принципала на пощите, и то в много скоро време, надявам се вни, да поеме цялото разпространение на всички печатни медии до сергиите, които са, мисля, 6000. Дори съм възложил на финансовия министър да ми провери дали ако може и колко да дотираме това разпространение ние държавата, за да е сигурно, че прес и господин Комарницки ще може да отиде до най-отдалеченото село да покаже карикатурата с мен. И това ще стане до дни. Добре. Добре ли му отговори? Слагаме печата обещано, така ли аз да разберем? Нямам неизпълнено обещание. Ядосвате ли се, когато се виждате в карикатури, господин Борисов? Се ядосваш един-два пъти, когато 350 карикатури има в годината, то път нервите ти свикват. Да. Въобще... Радвам се, че съм разкрил още едно работно място. На критиката ядосвате ли се? Не. Напротив, когато е градивна, когато е правилна, примерно с един Илиан Василев, непрекъснато си чатиме, защото той има много градивни неща и много пъти греши. И когато аз греша, му пише извинявай, прав си, или той ми пише, примерно, за самолетите, за интерконектора с Гърция, за американски втечнен газ. Пише браво, добро решение. Значи пише ви,
Ами Илиян Василев, между другото, вчера също ме прикачил към един свой как да ми прикачи, нали ви знам цялата схема? Каква схема? Как Илиян Василев и Ковардицки двамата ти пишат и ти ми задаваш въпросите сега? А, не, пише ви една жена, на която и липсва лекарството и пита много страшни неща. Мислех обаче след ефир да ви го задам този въпрос, поне да видим дали може да осигурите това лечение. Толкова милиарди сме осигурили за здравеопазване. Препратете го веднага, ще го препрата на господин Ананиев и ще направим всичко възможно за жената, така както за всички болни. И Муран липсва, между другото, и Резохин, така че след малко ще ви предоставя. Да ти кажа, не знам какво е точно, за да като не знам нещо, не знам. И не знам и за какво са тези лекарства, но знам, че Пирогов следващата година ще го санираме и обзаведеме целия. Те, не като само отделните клиники по изгаряне, детските, еврохирурги. Да. Сега знам, че ми остава кардиологията и санирането на сградата. Добре. Тая година, където идва, ще го направя. Графа харесва ли ви? Прекрасен. Даже с нощ си ходих до Любен Каравелов, си взимам личната карта, не си я забравя аз като президент. Фантастично изглежда вечер. Фантастично. И понеже аз живеех дълги години там, каква беше помярна яма този граф, докато управляваха синьо-червената мъгла, сега е фантастично. Да, но пък много често показахме плочките, логиките. Това ви е работа. Какво да покажете иначе? Преди нямаше какво да покажете. Добре, че ви направихме града, за да има какво да покажете, бе, човек. Но ето сега споменахте нашето предизборно турне. Що не го показвахте графа преди да го направим? За да имате двете снимки на графа преди и сега. Въпросът е качествено ли е направен, господин Борисов? Шума на графа от руски паметник тракаше трамвая, го чувах нощно време. Що не замерихте шума тогава и да сравните какво сме направили? А то, който е направил грешка, прокурорите ще го вкарат в затвора сега. За подложките ли говорите? За подложките, да. Това беше заместник кмета Евгений Крусов. Който е? Да. Който е? Не, не. Тъй като споменахте нашето предизборно турне, обикаляхме различните градове, видяхме много площади, все по-хубаво направени. Да, но на графа все пък проблеми имаше там. Все разместени плочки. Малко на тетрис приличат нещата. Не всички водещи са толкова готини като вас. Не навсякъде всички журналисти са толкова добри. Не всички строителни компании и майстори са еднакви. Е, но нали да въпрос на контрола, господин Борисов, защото само преди ден се отвори булевард Житница, нали така? И там по средата на тротуара пак едно L-табло сложено. Къде това? На Житница. Те го махнаха, между другото, защото спаси София, отново публикува снимка. Не, защо пак рекламирате се, защо се позволява това? Партия, не е партия още. Не, не са партия. Не, въпрос е, гледат ли се детайлите, контролират ли се тези неща, за да не се стига до поредния скандал с графа, Житница или който и да е друг проект? Гледат се. София стана прекрасна. Преди 10 години беше един сив, гаден град. Нямаше един шадраван. Ми само погледнете колко пробива се направих. И между другото, за да не каже някой, че се рекламира, на следващите избори аз ще гласувам за кмет на София, който спре да говори само какво... Примерно, ние ще доправиме Южната дъга, ще доправиме инфраструктура. Тук вече следващия кмет трябва да излезе много ясно да каже. За да се пребориме с чистотата на въздуха, трябва да забраниме камините. Трябва да забраниме твърдото гориво, така като Париж, Лондон, навсякъде в Европа. Трябва да наложиме тежък данък на старите автомобили. Трябва центъра да стане платен за влизане на автомобили. Не само да хълцаме и да викаме как е на Запад, а трябва да дойде човек с твърдост и не да мисли колко ще му падне рейтинг. Да, за това, господин Борисов. И трябва да бъде направено. Не трябва да се сърдите, когато медиите показват и са критични, когато показват неща, които не, са проблеми. Не, се сърдя, когато е в изборния ден, има закон за това да не се прави. Само тогава се сърди. Когато се не е нарушило закона, това не е агитация. А какво е? Внушение. По никакъв начин не е внушение. Показваме основните проблеми, които са били в конкретните градове. И то, между другото, в голяма част от градовете, включително и такива, които не са с кметове на ГЕРБ. Бихме на първия тур. Даже това нервира хората.
Шпионския скандал, господин Борисов, на финала на това интервю? Аз поне тук се надявах тези, които уж се наричат десни, да оценят това, което сме направили. Не случайно, 14 посолства толкова ни подкрепиха, но сега тук искам да им обясня един малък детайл. И между другото, чест прави, поне до днес, на Руската федерация, че не реагира реципрочно. Президента Путин ме познава добре. Той знае, че аз никога не се поддавам на натиск. И когато всички под строй гонеха посланици, аз не изгоних. Нашето правителство не изгони. Но когато дипломат на висок пост го хвана да вербува мои началници, мигновено го пъдя. Да не след месец, не след два. Имало регулярни конспиративни срещи с български граждани, включително и на ръководен служител, не, който мисля, има достъп до класифицирана информация в Европейския съюз и НАТО. Аз мисля, че ясно казах. Този, който си позволи, ако аз пратя шпионин да вербува някой от началниците на служби на президента Путин, гоненето сигурно ще му е малко наказание. И както виждате, ние, така както пише в литературата, художествената, мигновено сме го свършили и сме показали своята не само политическа воля, а не допустимост някой да се меси в вътрешните работи и да се опитват да ни вербува хора. Имаше ли забавене? От външно се получи информация, че човека се е тръгнал, пък после май се оказа, че не си е тръгнал веднага. Това е 3-дневен срок. Така. А кой е този човек, с когото се е срещал все пак? Човек е бил много коректен към родината си. И е дошъл на време да ми каже. И сме провели всички мероприятия, така че руската страна, която много разбира от такива работи, и нейният президент много разбира от тези неща, мисля, че по достоинство ще оцени това, което и ние сме направили. Добре, много благодарим. А що се касае за военнията, ще той е в списък, в който на... ние сме евроатлантическа страна, спазваме стриктно. Добре. Финално изречение и към избирателите. Много ви благодаря за това, което направих. Надявам се да не... няма експерименти с столицата в неделя. И все пак на моите приятели от другите партии, които казват, че са в център дясно, нека не си затварят вратата към нас. Господ е събирач, ще дойде ден, те ще имат нужда от нас. Така че да си инвестират в бъдещето, защото, повтарям, няма про-евро-атлантическа партия от ГЕРБ в България. Няма партия, която може едновременно да прави два интерконектора. Единия за руска газ, другия за американска втечнен газ. И всички си мълчат, дай Боже да е така. Благодарим на господин Борисов за това интервю. Тази сутрин продължава след минути. Останете с нас.